Здравейте отново. За тези, с които не се познаваме, казвам се Аркадий Шарков, здравен икономист съм от Експертния клуб за икономика и политика и същевременно преподавам едновременно в Софийския университет и в Висшето училище по застраховане и финанси, икономика, социално осигуряване, комуникация, здравеопазване и всичко така да се каже една интересна амалгама от дисциплини, интердисциплинарно подхождаме към темата за здравеопазването, каквато всъщност е и част от моята презентация. Днес в панела гости ще бъдат професор Гетов, който е заместник-министър на здравеопазването и преподавател в фармацевтичния факултет, както и доктор Георги Петков, който е ръководител на научно-приложното направление дигитално здравеопазване в института ГЕЙТ, който е част също от Софийския университет, в колаборация с Софийския университет. Тъй, че ще бъде академичен панел. Надявам се да ви е интересно. Сега, говорим за големи данни. Big Data и AI или EE, където вече го четете съкратено, е така изключително нашумял и продължава да нашумява, особено в последните месеци, последната година, с придобиването, с излизането на директора на един от най-големите, така се каже, гиганти в сферата на изкуствен интелект, когато говорим за собствени разработки, тук говорим за ChatGPT и съответно всичките негови конкуренти по темата, но навлизането, излизането, създаването, шума в медиите и всичко това, заради какво? Заради нещо, което касае и не най-скъпата стока, а именно информацията. Като говорим за големи данни, и когато говорим за тяхно структуриране и сегментиране, ако си представите една пирамида, на дъното има така наречения шум. Този шум, който и в момента част от вас произвеждат колеги, моля ви за внимание. Този шум, а на върха е мъдростта. Рядко достигаме до мъдростта, която цели съответно да даде и упование дългосрочно, когато става въпрос за решаване на проблеми и политики с много аспектен характер. Но по пътя до мъдростта има ниво информация, която се превръща в знание и всички останали елементи на стъпалата до достигането на най-високото мъдрост. Big Data в здравеопазването. Може би е странно, че го говорим в аспекта на България, макар че през последните години се направи много и за Националната здравна информационна система, която е част от нея, съответно до голяма степен са и събраните тези големи данни в структурирана форма от вторичен вид. Да започнем. Обхвата на големите данни в здравеопазването, тук говорим за обем, скорост, разнообразие, истинност и стойност. Това са 5 аспекта на големите данни. Когато говорим за обем, говорим за количествата данни за пациенти, изследователски данни, клиничните данни, генерирани от различни институции, като електронни здравни записи или електронни здравни досиета, медицински изображения и всичко останало. Скоростта е начина, по който съответно те достигат и по начина, с който те взаимодействат с системата, така че възможно най-бърз и точен аспект да достигнат до крайния потребител, който в случая е медицинското лице или медицинския специалист, който съответно следва да ги обработи. Разнообразието от типа структурирани и неструктурирани данни, между другото голям проблем е с неструктурираните данни, както и с структурираните. Тук говорим и за проблем, когато става въпрос за немалка част от информацията в здравното пространство в България, начина на вписване на тези данни. Тоест, пациентът от какво е починал. И тъй като в повечето случаи в бързината, така да се каже, някои от отчитащите смъртта предполагат или в последствие, както се казва, не подхождат най-научно към този аспект, се оказва, че в различни години сме имали различен тип смъртност, но естествено най-вече преобладава смъртността от сърдечно-съдови заболявания, което не е лъжа, но въпросът е дали те не са леко преекспонирани заради начина и на въвеждане. Тоест тук имаше и доклади от Европейската комисия в този аспект, че трябва да бъде погледнато на това как тези данни се вписват в системата, за да не излизат после статистиката изкривена. Истинността на тези данни, точно тук стана въпрос именно за това, за точността и надежността на данните в здравеопазването, която е ключова, когато става въпрос за взимане на решения и за политики в дадена посока. Именно на тази истинност трябва съответно те решенията да бъдат базирани. И не на последно място, стойността. Стойността, произтичаща от анализа съответно на големите данни, е значителна, когато особено говорим за персонализираната медицина, която все повече навлиза и все повече в поколенията от милениал, да кажем от Gen X надолу, т.е. родените между 65 и 80 и след това започва да набира все по-голям интерес и характер.
Интердисциплинарният подход, който е изключително ключов, тъй като до преди години за здравеопазването се говореше единствено от медицинския ъгъл. Вследствие на множеството вариации и икономически диспропорции, които се получиха в последствие и в следствие от COVID-кризата и от всички останали аспекти на световната икономика, започва да се говори и в разходно-ефективен смисъл. Отделно добави се към този аспект и смисъла на социалната добавена стойност. Не на последно място и като измерител, между един от основните измерители, когато говорим за количествено и качествено изчисление на добавената стойност от годините живот в добро здраве, индикатора DALI, Disability Adjusted Life Years, който бе създаден от СЗО, именно за да измерва здравето на едно население или на една група от хора и неговата добавена стойност към социалната и икономическа среда. Когато говорим за интердисциплинарния подход, говорим за клинична информатика и наука на данните в персонализираната медицина. Обществено здраве и епидемиологията за наблюдение на заболяванията, здравно-икономически и управленските науки за ефективност на системата, нещо, което в България повече взима превес, отколкото другите аспекти, биомедицинското инженерство и технологии за наблюдение на здравето и етика, право и защита на данните и за довереност и съответствие. Тази последната точка е също нещо, върху което трябва да се наблегне, особено с оглед на все по-зачестяващите атаки, не само в България, защото и в България има примери и службите работят по този въпрос, съответно да осигурят и защита или да парират подобен тип атаки. Но говорим за атаки върху лечебни заведения, където за определен момент се блокира софтуера или се вкарва ransomware, блокира се, изискват се съответно заплащане, за да бъде разблокиран и всички пациентски досиета, както и цялата информация и информационна структура на даденото лечебно заведение се блокира, впоследствие, което представлява огромен риск пък за пациентите. И не на последно място, изтичането на тези данни в публично пространство. Бяхме свидетели при години изтичане на данни от търговски регистър, от НАП, т.е. тук има един хубав патърн, ако може така да го наречем, на недостатъчно добра защита на големите данни. Това става въпрос, че трябва структурирано да върви едно изграждане на системата и с характера на нейната защита. Бъдещия потенциал за иновация, като говорим за големи данни. Сега, мониторинг на здравето в реално време, предсказуем анализ. Това е геймификацията на така наречената на нашето лично здраве. Как можем да го кажем? Internet of Things устройства, всички останали аспекти, които всеки един от нас под една или друга форма, в формата на гривни, под формата на телефони, въвежда. Не малко от вас се съревновават на колко крачки са направили на ден. И дали или resting heartbeat им в края на деня, т.е. сутринта като се събудат, дали в правилните граници и вариации. Тая геймификация помага в последствие човек да проследява в дългосрочен план своят здравен статус, личен, персонален. И тази геймификация пък в по-късен етап най-вероятно ще бъде интегрирана към националните здравни системи. В щатите, вече в различни щати има такъв тип клинични експерименти. Анализа на геномни данни за персонализираната медицина. До голяма степен персонализираната медицина навлиза в Европа. В България е малко по-малък аспект. Защо? Обаче преди години имахме много интересен проект с две от големите фармацевтични компании, в който беше основният въпрос беше готова ли е България за навлизане на генни терапии, на клетъчни терапии и всичко останало и по какъв начин те биха били подпомогнати от държавата и реимбурсирани. Факта е, че към момента всичко това се поеме от Националната здравноосигурителна каса. Тук може да ме поправи в последствие професор Гетов, ако имам някъде пропуск в този, така да се каже, институционален аспект, но до голяма степен няма ясна политика в тази посока, как при все по-скъпо навлизащи терапии, особено в аспект разходи-ползи, как те ще навлизат в държавата и по какъв начин ще бъдат финансирани. Системи за подпомагане на решения, управлявани от AI за доставчите на здравни услуги, съответно machine learning, така машинното обучение, макар че machine learning е по-специфичен термин, внедряването на AI за анализиране на различни източници и здравни данни. В нашата организация, благодарение на това, че има все по-развиващи се млади хора, пък набавихме един млад кадър, който именно занимава с machine learning и AI, така че да може да направи изключително конкретни и точни прогнози на база на структурирани, говорим, надявам се, достоверни данни, а не както статистиката, данни недостоверни с достоверни послания в последствие, в посока на това да може да се вземат предвид
5-10 години напред как ще се развива даден тип заболеваемост или съответно даден тип смъртност, за съжаление. Благодаря за вниманието. Кратка въвеждаща презентация. От тук отстъпвам трибуната на професор Гетов за неговата презентация и съответно в последствие продължаваме с дискусия. Професор Гетов, зафеете и дистанционното. Господин Шарков, уважаеми участници във форума, уважаеми панелисти, уважаеми домакини от списание Менеджер, за мен е удоволствие да мога да представя съвсем накратко и да отговоря на възникналите въпроси по отношение на така нареченият Национален план за възстановяване и устойчивост и какво сме свършили до сега и какво предстои да свършим в следващите няколко месеца. Това, което мога да кажа е, че ние в момента сме приключили индикаторите и изискванията за така нареченото второ плащане, които от страна на Министерството на здравеопазването са изпълнени 100% и съответно второто плащане предстои, след като бъдат изпълнени останалите индикатори от останалите министерства. Това, което работим в момента и сме се фокусирали е върху индикаторите за трето плащане, тъй като те вече включват и някои доста големи инвестиции в здравеопазването. Като цяло, Националният план за възстановяване и устойчивост е може би най-голямата инвестиция в системата на здравеопазване за последните 30 години, така еднократна инвестиция. Състои се от 32 мерки, които се разделят на различни видове, за които ще кажа няколко думи. И е огромно предизвикателство, защото изпълнението на тези мерки и дейности изисква и междуведомствена или интердисциплинарна колаборация с други министерства, с други ведомства, с неправителствения сектор, с изпълнение на строително-монтажни работи или така наречените инвестиции. И сами виждате, че има огромни интереси, обжалване на обществени поръчки и други всевъзможни спънки. Да кажем няколко думи за основната цел на плана за възстановяване и устойчивост. Това е инструмент от Европейската комисия, разработен във връзка с осигуряване на икономическо и социално възстановяване от кризата, аз бих казал кризите, от които са следствие или породени от COVID-19 пандемията. Целият план за възстановяване и устойчивост за България в сферата на здравеопазването надминава 1 милиард лева, което е една огромна, както казах, инвестиция. И за съжаление обаче всяка година тези средства, които са отделени или ще са дължими или могат да бъдат получени по плана за възстановяване и устойчивост, подлежат на ревизия в зависимост от множество фактори, като брутен вътрешен продукт за предходната година, purchasing power parity, ниво на инфлация, ниво на безработица и други различни, така да кажа, числа, които се менят в годините и съответно променят сумата. И, например, за миналата година, на базата на предходните добри икономически показатели, сумата, която на България се дължеше, беше намалена с така доста значителна сума поради високия ръст на икономическо развитие в предходната година. И така, мерките са групирани в няколко групи. Едното е така наречените стратегии. Плана за възстановяване и устойчивост съдържа 32 мерки, от които половината почти са стратегии, различни стратегии. Някои от тях, като Националната здравна стратегия, се разработват от Министерството на здравеопазването и се предлагат на Народното събрание за приемане. Нашата стратегия за
национална здравна стратегия до 2030 година е в Комисията по здравеопазване. Знаете, там беше създадена специална работна група. Тук е председателя на работната група, уважаемия народен представител, доктор Симидчиев. И под негово ръководство тази стратегия ще бъде доразвита, доразработена и да придобие така един по-модерен вид и да отразява на желанието, освен на народните представители, и на неправителствения сектор и експертните бордове на министъра на здравеопазването, пациентските организации с цел фокус в текстовете и това, което тя съдържа. Сега искам да кажа, че стратегията не е насочена към отделно заболяване, а към инструменти, мерки и дейности, с които трябва да постигнем по-добро здраве и по-добри здравни показатели за населението на България през 2030 година. Така, например, мога да кажа, че ние по отношение на показателя детска смъртност сме вече на нивото на най-развитите европейски страни. Обаче по показателя майчина смъртност сме доста далече и трябва да се фокусираме в тези показатели, които трябва да изпълним в съответните направления. Има и стратегии, които са, т.е. всички останали стратегии се приемат от Министерския съвет и с това са изпълнени, като те преминават една много дълга процедура за създаване на стратегията, обсъждане на стратегията, съгласуване с всички заинтересовани лица и след това приемане от Министерския съвет, за да се счита този индикатор за изпълнен. Някои от тези стратегии са междуведомствени, като например стратегията за здравно образование и възпитание, което разработваме заедно с Министерство на образованието и науката. Има други стратегии, които вече са разработени и приети, като например стратегията за психиатрична помощ, още през 2021 година, но има и такива, които в момента предстоят да бъдат приети, като например стратегията за дългосрочни грижи, стратегията за гериатрична помощ. Тук е и професор Стайкова, която е председател на работната група. Към всяка една от тези стратегии има план за действие, който включва ясни ангажименти, тайминг, както е модерно да се казва, с типичната българска дума, времева рамка, кой ще ги изпълнява. Тоест един много сложен процес, след което тези стратегии се изпращат, превеждат се и се изпращат в Брюксел и получават одобрението, за да, както обичаме да казваме пак на чист български език, tick the box. Следващата мярка или следващия елемент от плана за възстановяване и устойчивост, това са реформите. Реформите се подразбира промяна в законодателството, промяна в нормативната рамка с цел изпълнение на съответните, така да кажа, цели на плана за възстановяване и устойчивост. И последният елемент от плана, това са инвестициите или това са така наречените строително-монтажни работи, закупуване на автомобили, апаратура, хеликоптери и каквото друго се сетите, но забележете, че за да стигнете до инвестиции, трябва да сте изпълнили първите две стъпки. Тоест не можете да започнете да купувате онкологична апаратура или да оборудвате центрове за интервенционална диагностика или нещо друго, без преди това да са изпълнени съответно мерките от стратегическо ниво и мерките на ниво реформа в съответната нормативна рамка. Всичко това в дългосрочен план ще позволи конвергенция на икономиката, доближаване на доходите до средноевропейските, фокус върху профилактиката и високото качество на лечение на заболяванията. И разбира се, плана за възстановяване и устойчивост отговаря и на амбициозните цели на така наречената зелена сделка и цифрова трансформация, към която всички се стремим. Компонента здравеопазване в този план за възстановяване и устойчивост цели на първо място стабилно развитие на общественото здраве, увеличаване на устойчивостта на здравната система, подготовката за кризи
и разбира се достъпът на населението до качествено и навременно здравно обслужване. И това са основните три компонента или три направления, в които се работи: развитие на електронното здравеопазване и на Националната здравно-информационна система. Националната здравно-информационна система е, така да се каже, гръбнака на дигитализацията и на електронното здравеопазване. Вече имаме много сериозни стъпки, непрекъснато се надгражда, непрекъснато се събират нови данни. Това ще позволи, така правя препратка и към предходната презентация на господин Шарков, към използването на изкуствения интелект и на Big Data от лекарите и останалите медицински специалисти в бъдеще, така че те да базират своите терапевтични решения на най-добрия опит и на това какво се прави и как е най-добре за пациента, индивидуализиране на терапията. На следващото място е модернизиране на лечебните заведения за болнична помощ. Сега в тази посока са няколко неща. На първо място големия проблем за България това е психиатричната помощ. Знаете, че психиатричната помощ е изцяло държавна, знаете, че Министерството покрива всички разходи за психиатриите, че психиатриите са в окаяно състояние, че е необходимо много сериозна инвестиция в тях, промяна на принципа, по който те се финансират и на достъпа, изваждането на пациентите с психиатрични заболявания от онова там затънтено място в гората, връщането им в обществото, в нормални условия, адаптирането им към социални, така да кажа, конвергенция на тяхните умения и използване на техния потенциал за всичко останало. Тук мога да кажа, че по отношение на психиатричната помощ, ние миналата година поискахме така промяна в плана за възстановяване и устойчивост, защото бяха предвидени изграждането на 18 или реконструкцията на 18 от съществуващите болници за психиатрично лечение и нищо друго. Ние решихме да трансформираме тези неща и да добавим още един компонент или създаването на така наречените центрове за психични заболявания, ЦПЗ-та, на ниво във всеки областен град да има такъв, които да бъдат насочени към амбулаторна помощ, към ежедневна грижа, към това пациентите да се адаптират по-лесно към средата и същевременно да не бъдат така отдалечени от средата, в която живеят. Чакаме одобрението на тази промяна в плана, защото одобрението на всяка промяна преминава през сложна процедура, изпращане в Европейската комисия, нотификация на всички държави членки, отговор, съгласие или не от тях, след което одобряване от самата Европейска комисия. Чакаме, но всичките тези промени ще се включат, т.е. ще се случат, ако се случат и да получим одобрение в рамките на одобрения бюджет. Та или иначе, предвидено е за 18 стационарни психиатрични заведения да бъдат направени сериозни инвестиции, да бъдат извадени, пак казвам, от забвението и да бъдат изградени във всеки областен град, там където няма центрове за психично здраве с цел разширяване на амбулаторната психиатрична помощ. Друг компонент в модернизирането на лечебните заведения за болнична помощ, това е така наречената оборудване и обзавеждане и доставка на нова апаратура на водещите педиатрични отделения в страната. Във всеки областен град, където има педиатрична клиника от второ и от трето ниво на компетентност, съответно са предвидени средства, оборудване, нова апаратура с цел изпълнение на фокуса върху майчино и детско здраве в плана за възстановяване и устойчивост и в Националната здравна стратегия, както казах, която предстои да бъде приета от Народното събрание. Следващия елемент от лечебните заведения, това е
оборудването на онкологичните центрове и на лечебните заведения, които лекуват онкологични заболявания с диагностично-лечебна апаратура. Вече сме публикували апликационната форма за тази апаратура. Всички лечебни заведения, които са легитимни и могат да и отговарят на критериите, могат да подадат своите заявки, след което те ще бъдат разгледани, постепенно групирани, ще обявим обществена поръчка, тъй като бенефициент е Министерството на здравеопазването и съответно тази апаратура ще им бъде предоставена. Следващият елемент са центровете за интервенционална диагностика и ендоваскуларно лечение на мозъчно-съдови заболявания. Тук целта на цялото това занятие, заедно с спешната въздушна помощ по въздух и изграждането на капацитета на наземната спешна медицинска помощ, е да се осигури реакция в рамките на златния час или на 45 до 60 минути за всеки пациент, нуждае се от съответната помощ на територията на страната. Тоест, това е, така ако мога да кажа, една доста сериозна, системна грижа и мерки, които не се заключават само в тези центрове за ендоваскуларно лечение на мозъчно-съдови заболявания. Центровете за ендоваскуларно лечение ще се делят на 3 категории. Едните са тези, които отговарят на критериите и могат да правят тромболизи, и те ще бъдат във всеки, така, ако мога да кажа, във всеки областен град. Освен това ще има 6 центъра, които ще могат да правят така наречената тромбектомия, и те са разделени 3 в западната част и 3 в източната част на страната, за да има равнопоставеност на българските граждани и достъп във всеки един момент на територията на страната, и 4 обучителни центрове за тромбектомии и за всички останали сложни манипулации медицински, които ще бъдат базирани в така наречените университетски многопрофилни болници. Казах за модернизацията на психиатричната помощ, казах няколко думи и за системата за оказване на спешна медицинска помощ по въздух, и последната е Националната дигитална платформа за медицинска диагностика. Тя също е готова като рамка, предстои обявяването на обществената поръчка за изграждането, и целта на занятието е тук всеки лекар, тогава когато се нуждае, да използва съответната дигитална платформа, всички данни да влизат в Националната здравно-информационна система, разбира се, анонимизирани, криптирани и така нататък, с оглед на най-добрата грижа за пациентите в бъдеще. Казах няколко думи за електронното управление, изключителен фокус. Виждате, че тази инвестиция в Националната дигитална платформа за медицинска диагностика е с бюджет почти 30 милиона лева. Платформата ще подобри диагностиката и проследяването, ще повиши качеството и, разбира се, има научен потенциал и икономически ефект чрез основани на изкуствен интелект, стойност и експортна насоченост. Сега има тук един малък нюанс, кой да я изгражда, как точно да я изгражда, тъй като имаме системен интегратор в България на Националната здравно-информационна система. Това е информационно обслужване, това е, така да се каже, с национален приоритет, и има малък нюанс по отношение на това дали изцяло са компетентни в тази насока, но мисля, че вървим с ускорени крачки към решаването и на този проблем. Казах за тези интервенционални центрове, 26 центъра за мозъчно-съдови заболявания, мрежа от болници, които са с различно ниво на компетентност, защото беше много сложно да определим критериите, на които трябва да отговаря съответната болница, за да може да бъде включена и да изпълнява тези дейности по лечение на мозъчно-съдови заболявания. И виждате
общата инвестиция за педиатричните клиники и за диагностика и лечение на онкологични заболявания е почти 230 милиона лева, което само по себе си показва какъв интерес има към тези мерки. Така, приоритетите за инвестициите са посочени на този слайд. На първо място достъпност и капацитет, намаляване на смъртността от онкологични заболявания. Това съчетано заедно с антираковия план с цели България да слезе от първото място по онкологични заболявания. Тук трябва да добавя и скрининговите програми, разширяването на пакета от профилактични дейности, които с помощта на Националната здравноосигурителна каса и Българския лекарски съюз ние успяхме да договорим най-богатият в Европейския съюз пакет от профилактични дейности, които покрива здравната каса. Също така механизма за задържане на кадри в системата и професионална реализация в неатрактивните райони. Знаете, има методика и за лекарски практики, и за лечебни заведения, и за аптеки, така че да има достъп в неатрактивните райони. Наблюдаваме много сериозно интерес към тази методика и към този начин за финансиране, откриване на нови лечебни заведения в неатрактивни райони, откриване на нови аптеки в населени места, където не е имало. Тоест, виждате, че всички тези усилия дават резултат, но за съжаление системата на здравеопазване е твърде ригидна, тя е твърде закостеняла и трябва да се очакват ефекти от дадена мярка не по-рано от 1 година след въвеждането й. На следващото място, разбира се, показателите за детското здраве. Макар че Националната детска болница не е включена в плана за възстановяване и устойчивост, тя също е приоритет, както на правителството, така и на Народното събрание. Много така усилено вървим в посока на започване на първите дейности по изграждането на Националната детска болница. Част от апаратурата, която ще бъде закупена по плана за възстановяване и устойчивост, ще бъде инсталирана в Националната детска болница. Така казах за спешната медицинска помощ по въздух. Ще добавя, че в момента е обявена обществената поръчка за 6 оперативни бази. Има много голям интерес. Дори 2 могъщи строителни фирми поискаха удължаване на срока за подаване на оферти, защото искат да предложат така достатъчно качествени оферти от тяхно име в обществената поръчка. Няма да казвам кои са, естествено. Това е недопустимо, но ние ще удължим тази обществена поръчка с 10 на 15 дни, но до края на март трябва да имаме избран изпълнител за 6 оперативни бази, за да отговорим на индикатора за трето плащане и това ни е приоритет. Освен това ще кажа, че тези 6 хеликоптера, единия, който е доставен е по оперативна програма Региони в растеж, т.е. забравяме го. По плана за възстановяване и устойчивост ще дойдат още 5 до април месец 2026 година и имаме вече сключен анекс с производителя за още 2 до края на 2026 година. Т.е. ние в края на 2026 година ще имаме така пълноразмерна, функционираща система за спешна медицинска помощ с най-богатата и модерна апаратура разполагаща, включително ще можем да осигурим една от тези машини да бъде когато бъде в техническо поддържане или обслужване, както се нарича, да може да бъде заменена нейния обхват на обслужвана територия с резервна машина от тези допълнителни 2. Вече имаме реализирана и първата ситуация с канадския скиор в Банско на болничните вертолетни летища. Много голям интерес има от лечебните заведения. Всъщност единствено в Габрово няма да има болницата
вертолетно летище, тъй като те са много близо до Велико Търново и могат да реагират, и на този етап има трудност при изграждането на болнично вертолетно летище в болницата в Благоевград, тъй като тя пък е в гъсто населен район и е в на скате, т.е. на хълмче. Но там пък може да се използва хеликоптерната площадка от южната страна на тунел Железница, която вече има и лиценз. Готов съм да ви отговоря, ако има някакви въпроси. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че ви е било интересно, защото тази реализация на плана за възстановяване и устойчивост касае всички ни като граждани на Република България. Благодаря ви. Благодаря ви, професор Гетов. Доктор Петков, трибуната е ваша. Ми изчитаме и показалката, за че Софияйте. Здравейте! Казвам се Георги Петков и работя от 25 години в областта на медицината, така да подпомогна трансплантационната медицина, т.е. всичко това, което се открие в науката, в областта на медицинската наука, да бъде директно приложено в клиниката. Към момента ръководя научно-изследователската програма на Институт Гейт, който е институт към Софийския университет. Моля за извинение, че съм подготвил слайдовете на английски, но така или иначе няма да ги чета и да ги превеждам, а ще ги обяснявам на български. И така, какво е Гейт? Гейт е един институт, създаден в колаборация между Софийския университет и Чалмърс университет в Швеция, които работят много сериозно в областта на медицината. Имат голяма колаборация с AstraZeneca и с други медицински центрове, не само с центровете в Гьотеборг, но също така и Каролински университет и там всичките, които бяха изредени в предишния панел. Това са областта на експертиза на Гейт института, която реално постига най-високото ниво на изискванията на експертиза в областта на Европейския съюз. Това е експертиза по големите данни. Тук на тази диаграма отляво, значи в средата е наистина ядрото на нещата. От лявата страна са описани методологиите, които се използват в Гейт института. Разбира се, той поддържа новите платформи, които са предписани от Европейския съюз, а именно изграждане на пространство от данни. И там е хъб и екселенс център за Балканите. Отдясно са изписани тематиките и направленията, в които се работи. И както виждате, последното от тях е Digital Health, където правим различни изследвания. Отдясно са дадени част от проектите. Разбира се, аз няма да коментирам всичко, но имаме ето Diversia, огромен международен европейски проект с участие над 15 държави за биоразнообразието в моретата. Проектът Велис е точно проект на регионално ниво, на нашия регион, за изграждане на пространство от данни в здравеопазването и по-специално в неврологичните заболявания, за който ще представя малко по-късно. И така, това е националните, регионалните и европейските възможности, които ни се предлагат на база на това, което е дадено в директивите на Европейския съюз. Разбира се, тук се казва, че се иска данните да бъдат достъпни на ниво цяла Европа, медицинските данни. Защо? За да могат да се създават екипи по съответни медицински проекти, които да ползват достатъчно много данни, за да могат да постигнат иновационен резултат, за да намерят решение на предварително зададен клиничен въпрос и след това решение да може да бъде максимално бързо внедрено в клиничната практика. Разбира се,
тук е създаване на общо европейско пространство данни до 25-та година. Това е много скоро. Естествено ще има забавяне. Ясно е, че няма да стане, но проектът, който ще ви представя след малко, той е свързан с пилотно внедряване на територията на България. Така че все пак не сме много изостанали. Сега, тъй като дигиталната трансформация се отразява в здравеопазването навсякъде по света и тя дава възможности за ранна диагностика, оттам нататък за превенция, оттам нататък за иновативни терапии, иновативни лекарства и така нататък. И ни вкарва в някакъв смисъл до новата персонализирана медицина. Сега аз използвам не точния термин персонализирана медицина, го обобщавам малко повече, защото персонализираната медицина представлява персонализиране на най-ниско ниво, т.е. на молекулярно ниво, на генетично ниво и така нататък. Аз възприемам персонализираната медицина от една страна на този мащаб, на тази скала, която е микроскалата, и от друга страна на макроскалата, т.е. глобално погледнато здравословното състояние на пациента. Отгоре съм нарисувал не случайно неврологията, трансляционната неврология, защото в Гейтс сме започнали с тази част от медицината. И последващите примери, които аз ще давам, ще бъдат в областта на неврологията. Значи тя хваща три неща основно. Това са neurodevelopmental diseases, това са, разбира се, епилепсията, разбира се, аутизма, различни дефицити в ученето и така нататък. Това са невродегенеративните болести, като деменция, Алцхаймер, Паркинсон и така нататък. И също така мигрената и болестите на съня, които също са включени в неврологията. Разбира се, тези болести, не всички от тях са придобити, така да се каже, по естествен път, а някои от тях са причинени от инвазивни терапии и така нататък, което увеличава броя прекалено много на хората, които страдат от такива заболявания. Ние видяхме и в предишното изказване, че това е залегнало и в стратегията на България по отношение на плана за възстановяване и развитие. Сега искам да обясня какво е необходимо, защото тези дигитализирани данни се използват за иновативни проекти в медицината. Какво е необходимо, за да реализираме един иновативен проект в медицината и не само да го реализираме, да получим някакви резултати, да ги публикуваме и да станем много известни академици, а да можем да ги приложим в клиничната практика. Какво е необходимо? Първо е необходимо да имаме значим клиничен въпрос, на който трябва да се даде отговор. Кой решава това? Естествено, той идва от клиниката. Значи, клиниката трябва да каже, ето, вижте сега, тук имаме един въпрос, който не можем да го решим, но ако го решим, това ще докара еди какви си ползи. Тогава, ако всички сме съгласни да направим това нещо, какво правим? Трябва да съберем екип. Сега, в съвременността медицината е толкова сложна, най-сложното нещо, защото включва всичките life sciences, така наречени, заедно с медицина, фармация, всичките IT неща. Тоест, физика, математика, химия и биология, плюс общо взето всичко останало, като вземем преди, че се нуждае от правна рамка и се създава етични въпроси и така нататък, вече разпростираме знанието на много голяма площ. Така, значи първо трябва да разполагаме с екип. Той екип трябва да е мултидисциплинар. За щастие, поне за България, разполагаме с такива хора. Разполагаме с хора сред медиците, сред фармацевтите, сред учените практици, сред инженерите и сред IT специалистите. Значи екипа би могло да бъде събран. Добре, какво още ни трябва? Трябват ни данни, дигитализирани данни, върху които този екип да работи. Колкото са повече данните, толкова по-добре. Тук ще направя една малка пауза да обясня
какво е значението на данните? Значи ние говорим за machine learning, за изкуствен интелект и така нататък. Какво е machine learning? Machine learning означава един алгоритъм, който по някакъв начин от някакви данни се е получил. Значи минал е процеса на обучение. А какво означава Artificial Intelligence, изкуствен интелект? Това означава, че някъде ние прилагаме такива алгоритми, които са се научили. Тоест това е едно и също, само че едното е как се създава алгоритъм, а второто е как се прилага. Прилагането му е изкуствен интелект. Създаването му е machine learning. Така, значи трябва ни много данни. Много данни, за да можем да научим разни алгоритми какво да правят. Разбира се, трябва ни подходяща платформа, където да стоят тия данни, където да имаме тулсове, с които да ги обработваме, да създаваме тия алгоритми, те да се учат непрекъснато, да се усъвършенстват и така нататък. И разбира се, ни трябва дългосрочна, визионерска, правна и финансова рамка, която да не се променя, нали, дългосрочно. В такъв смисъл имам предвид. Не просто да е за дълго време, ама да се сменя всяка година, а просто да не се променя с времето. И така, като... Ето тук един пример от неврологията, колко много клонове на науката са включени в това да се реши един проблем, като тук съм изключил медиците и фармацевтите. Всичките останали са все някакви специалисти, които трябва да участват в екипа. Това е просто да подчертая каква е важността и силата на екипа и колко страшно много не само мултидисциплинарен трябва да е екипа, но отдолу съм започнал да обяснявам как най-различни модалности на данните трябва да се обединят в едно. А те са в различни модалности, в различни времеви и числови мащаби. Ето една примерна схема, какво стои над пространството от данни. Значи над пространството от данни, където са сложени тези данни, стои една схема за някаква обработка. Сега тук съвсем набързо ще обясна. Отдясно, където виждате нарисувания мозък, там идват някакви хипотези, които трябва да бъдат доказани, например, или отхвърлени, потвърдени или отхвърлени, медицински хипотези. Оттам идват данните. Къде отиват тези данни? Първо те отиват, ето, например, това са ЕЕГ и FMRI, които отиват там и там се създават в първата елипса, която е с точки. Там се създава се някакъв анализ на базата на тези данни. Какво включва този анализ? Този анализ изважда съответно структурните и функционалните мрежи на мозъка, вижда как се движат нещата по време на извършване на някаква определена дейност. Отдолу другата елипса показва друг поглед върху структурните и функционалните мрежи. Това са магнитните резонанси, които дават Diffusion Weighted Imaging, Diffusion Tensor Imaging и отново функционален магнитен резонанс. И там между тях с зелено са дадени много проблеми, които са важни проблеми в неврологията, които се решават на това ниво. Но това ниво не е края, то продължава нататък. Значи правят се точно предвидени предварително за всяко изследване експерименти. Използват се математически модели, които са свързани с Artificial Intelligence, Learning, теория на графите, Computer Vision и много други области. И най-накрая, какво излиза там в лилавото кръгче? Излизат някакви резултати. От тези резултати на тази платформа се отделя онова, което е ново знание. И се слага в тази раираната кутийка и се прибавя към необходимите знания, които се използват навсякъде в този процес. Значи, те ще бъдат използвани вече, когато дойде следващата изследователска хипотеза. Тоест, това е надстройка над пространството от данни. Така, ето така изглежда събирането на данни. Тук отляво виждаме как върви. Значи, от всяка болница събират някакви данни, екстрактват се, анонимизират се и така нататък, и така нататък, и така. Това, което искам да кажа, е разликата, това е класическата схема на интегрирана база данни, която и в момента идеята е да се построи. Така, значи, на място, където е синята линия, там е отрязването. Тук е пространството от данни. Пространството от данни представлява една абстракция, на която може да включите конектори към различните данни. Тоест данните не е необходимо задължително да бъдат физически движени, разхождани наляво-надясно. Те могат да останат при собственика, който се грижи за тях.
което ще ни даде печелене на време, за да създадем инструментите за тяхната обработка. И накрая, мисля, че е накрая, представям, това е проекта Велис. Това са 4 държави: Румъния, България, Гърция и Кипър, в които той се осъществява с помощта на тези 3 супервайзор държави: Испания, Германия и Швеция. И целта е да се създадат за първи път пилоти на пространството данни в България. Това е един проект, който разработваме и сме в финална фаза. Това е специално за епилептици, детекция в реално време на епилептични припадъци, който в момента е в последна фаза на тестване в една голяма епилептична клиника за епилепсия в Нидерландия, където постига отлични резултати. Така и на последно място да обясня отново за Machine Learning и Artificial Intelligence. Това са отляво са нещата, които са обсъдени, дадени като дефиниция и разрешени от Европа. Тоест, имаме първо как работи изкуственият интелект. Значи това се нарича директен контрол. Изкуственият интелект извършва нещо, намира нещо, казва го на човека, човека взима решение и той тръгва да го изпълнява. На второто място имаме супервайзори контрол, т.е. управление само с наблюдение. Това означава, че той хваща нещо, изкуственият интелект, решава, но преди да свърши нещо, изисква намесата на човек. И третото, изкуственият интелект работи само така, а човека го наблюдава. Значи това третото е забранено в медицината. Първите 2 са разрешени, ние се борим към това. И на последно място вече, сигурно, да, ето този триъгълник се стрема да го смена. Вече 25 години, не успявам, но борбата продължава. Значи това е връзката между бизнеса, клиниката и центровете за експертиза. Нормално тази връзка за момента протича така. Клиниката се свързва с центъра за експертиза или центъра за експертиза с клиниката. Намират някакъв въпрос, тръгват да го решават го. Той е решен. Написали са си статиите, станали са професори, доктори, академици. И след това тръгват да търсят бизнеса, някой да се хване и да произведе това устройство, за да може да бъде приложено в клиниката, което е много труден път. Аз съм загубил за предишното, което ви разказах, 10 години, за да стигна до това. Смятам, че нещата трябва да се вършат по зелената линия, не по червената, където индустрията трябва да посети клиниката, да се интересува за важния въпрос. И ако не може тя, защото тя си има собствени средства за ресърч, ако не може тя да се справи, тогава да се обърнат към центъра за експертиза. Тоест всичко да бъде предрешено от самото начало към приложението. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, доктор Петков. Понеже не остава много време, един по-общ въпрос и към двама ви. Как да направим така, защото това е, смятам, че за България е един от по-сериозните към момента базови казуси, когато става въпрос за въвеждане на данни, как да направим така, че първо да има достатъчно количество въведени данни, т.е. да не се пропускат, така да се каже, статистическа информация към държавата, която се дава, и в последствие тази информация да бъде правдоподобна, така че в последствие да не правим правилна интерпретация на грешно въведени данни. Това е въпросът. Какво да кажа, задължително не може да бъде нищо, но може да стъпим на така наречените договорни отношения, на националния рамков договор, националната здравна информационна система и информацията за здравно осигурените лица и сега към момента са част от създаването на тази голяма база данни. Разбира се, пропуснато е доста дълго време, но както съществува Националната здравна информационна система, ние на практика всички здравни данни на здравно осигурените лица са част от нея и постепенно наличните данни в Касата се инкорпорират или трансферират в тази Национална здравна информационна система.
Примера в това отношение с рецептите за здравно осигурени лица, които вече 2 години и половина, 3 ще станат, са изцяло дигитализирани, показват, че ние можем към всеки момент да правим каквито и да било анализи и да взимаме решения, дори ако щете и с помощта на изкуствения интелект. Ще кажа само, че за 2 месеца, в които беше задължително електронното предписание на антибиотици, с една мярка ние постигнахме близо 30% намаление на антибиотичната употреба, което всъщност е индикатор за това, че ние можем да се справим и с антимикробната резистентност. Защото следващия бич за обществото и за лечебните заведения, това ще бъде антибиотичната резистентност и как да се справим с нея. Надявам се с все дълбокото навлизане и все по-всестранното навлизане на Националната здравно-информационна система във всички пластове на системата за здравеопазване, ние да постигнем това, за което говорим тук. Благодаря, професор Гетов. Един бърз отговор. Значи, верността на данните в здравеопазването трябва да бъде 100%. Сега, говорим за НЗИС системата, познавам системата горе-долу, почти напълно като общо, но някои от детайлите ми липсват. Тя не осъществява контрол на входа си. Следователно, вътре влизат и грешни данни, и верни данни. Какво представлява това? Ето сега ще ви дам един пример. Ако си представим, че нормално влизат около 15% грешни данни, всичко останало друго е вярно, защото по-голямата част от тях са операторска грешка, нали? Не е нещо друго. Представете си, че аз слагам една OCR програма, която да ми изчете няколко страници и от снимка, нали, и да ги превърне в текст, която има, да кажем, 90% успеваемост. Тя работи на 100 страници. 90% успеваемост, това означава, че аз ще имам 10 страници, на които няма нито една вярна дума. Всичко е грешно. Но тези 10 страници ще са пръснати из целия текст. Това е допустимо. Някъде, но не и в здравеопазването. Там не може, защото на базата на... Тоест, това, което все още не е направено, но за което говори професор Гетов, трябва да се свърши на първо място, да се осигури това, което е влязло. То ще бъде коригирано през записите на здравната каса. Но това, което първа ще влиза, защото то ще бъде много повече, тъй като това не е просто бизнес организация, каквато е здравната каса, финансово, а това е, съвсем друго. Трябва да се осигури 100% адекватност и сигурност на данните. Благодаря, доктор Петков. Между другото, бизнес организация НЗОК беше готина. Така е обявено. Мога само да допълня, доктор Петков. Имахме същия случай с верността на данните по отношение на проследяването на ефекта в миналото, когато бях председател на съвета по цени и реимбурсиране. Оказа се, че около 8%, 10%, пристига информация от онкологичните центрове за терапията с даден лекарствен продукт, която е в неструктуриран вид и която не може да бъде обработена по никакъв начин. И оттам вече се модифицира крайния резултат на това, какъв е резултата, каква е стойностната ефективност, постигнати ли са, така да кажа, праговите параметри и в последствие ние предприехме мерки, така че всички данни да бъдат изчистени и да могат наистина да се използват за целите на проследяването на ефекта. Благодаря ви, господа. Благодаря на публиката. Така се каже, следващата презентация касае истината за теглото, която ще бъде представена от доктор Явор Асьов, ендокринолог и специалист по лечение на затлъстяването, където също до голяма степен започва работа по това обработка на големи данни и данни не само от медицински тип по отношение на затлъстяването, което е една нова скрита пандемия, за съжаление, и нещо, което ангажира пряко и Европейския съюз. Благодаря ви, господа. Успех, благодаря и аз. Успех ви желая. Уважаеми гости, преди да започна презентацията и изложението ми, искам специално да изкажа благодарност на фармацевтична компания Novo Nordisk, която ме покани, с която си партнираме в лечението на заболяването, за което ще говоря следващите няколко минути. Държа да подчертая думата заболяване,
защото то е такова, утвърдено като такова вече отдавна. Виждате всички големи международни и български федерации, които се грижат за пациентите с този проблем, разбира се, свой код в Международната класификация по болестите. Иска ми се да го нарека заболяване като всяко друго, но смея да твърда от краткия практически опит, с който разполагам, че всъщност то е по-сложно от повечето други заболявания и вероятно това е и причината на настоящия етап, като че ли да губим битката с него. И в следващите минути ще се опитам да ви покажа защо това е така и от определенията, които виждате, ми харесва това на Обединеното кралство на Royal College of Physicians, което го наричат, че затлъстяването не е избор на начин на живот, причинен от лакомия, а заболяване, причинено от здравословни проблеми, генетични и социални фактори. И разбира се, добре е дидактично да започнем с малко статистика, специално за България, това е важно. Данните сочат, че 6 от 10 възрастни живеят с наднормено тегло и затлъстяване. И още по-притеснителна статистика е какво се случва в детска възраст. Тя казва статистиката, че над 200 000 деца в училищна възраст живеят с наднормено тегло и затлъстяване. И разбира се, това е предпоставка за значително нарастващата честота. Къде се намираме в Европа? За съжаление, началните места. 6-то място по затлъстяване сред възрастните, 5-та по затлъстяване в детска възраст. И разбира се, наслагвайки върху това и всички други рискови фактори на обмяната на веществата, висок холестерол, високо артериално налягане, тютюнопушене ни поставят на първо място по отношение на сърдечно-съдовата болестност и смъртност. Още малко данни за България. Какво се случва с пациентите с това заболяване в дългосрочен план? Реалността е, че като че ли нищо добро. Това проучване сочи, че 1 от 4 живее с затлъстяване поне 12 години и 84% са диагностицирани с поне едно придружаващи заболявания. Заболяването, казах по-рано, е сложно и една от причините за това се крие в генетиката. Съвременните проучвания сочат, че до 70% от пациентите с затлъстяване и нормено тегло имат известен генетичен терен. Разбира се, хората, които разбират от генетика, ще кажат, добре да ама честотата на това заболяване се утроила в последните 100 години, а пък нашите гени хич не са се променили. И защо това е така? Реалността е, ако мога да обясна на по-прост език, е, че това са заспали гени, които се събуждат на база на терена, който живеем в модерния западен свят, с достъпност на храни с високо калорийно съдържание и липса на физическа активност. Разбира се, в етиологията на заболяването се включват и други фактори – хормонални, психологични, неврологични, фактори на околната среда и разбира се някои медикаменти, които допринасят за постепенно нарастващата честота на болестта. И стана дума по-рано за придружаващите заболявания. Това е всъщност основната тежест на заболяването. Някой се е старал да ги брои и цифрата надхвърля 200. 200 придружаващи заболявания с достатъчно асоциации, с достатъчно доказателства за тях, че се свързват с заболяването затлъстяване. Тоест, отдавна сме прескочили прага на козметичния проблем, на необходимостта да си купуваме все по-широки дрехи и трудностите, които изпитваме в ежедневието ни, свързани с това, говорим за заболявания. И само да спомена някои от тях: захарен диабет, някои злокачествени заболявания, жлъчно-чернодробни такива, артериална хипертония, сърдечно-съдови заболявания и не на последно място ставни болести. И вярвам, че това е идеята на подобни лекции в контекста на подобен форум, че в екипност с фармацевтичната индустрия, с здравните власти, с лекарите, които се занимаваме с това заболяване, можем да постигнем много, защото терена е подходящ за работа. Това са пациенти, които вие ще видите и в последствие са мотивирани да намалят теглото си и на тях им трябва подадена ръка, за да може в екип да постигнем добри дългосрочни резултати. За съжаление обаче, заболяването е сложно и заради някои специфики други, свързани с него, отвъд генетиката. И това са данни, които го илюстрират. Всъщност оказва се, че поставянето на диагнозата за затлъстяване се случва само при 40% от пациентите.
повярвайте ми, тази диагноза е от най-лесните да се поставя. Тя изисква единствено измерване на теглото и ръста на пациента, което отнема 1 минута. Същевременно, хората, които получават научно доказано лечение на болестта, са още по-малко 20%, а медикаментозно такова само 1%. Това са всъщност впечатляващите цифри, с които трябва да работим, за да постигнем добри дългосрочни резултати. И стана дума по-рано и за това. Това са мотивирани пациенти, това са данни от едно голямо популационно проучване в различни страни при пациенти и при здравни специалисти, които се грижат за проблема за тлъстяване. И виждате, 48% от пациентите са мотивирани да намалят теглото си. Много сериозен процент. 8 от 10 от тях същевременно са направили поне един сериозен опит да намалят теглото, а само 1 от 10 са успели нещо дългосрочно да постигнат. Това значи да намалят теглото с поне 5% и да го задължат за 1 година и повече. Има даже и такива проучвания, които анализират различните методи, които в ежедневната практика прилагаме да намалим теглото, които стартират от размахване на пръст, ти имаш наднормено тегло, трябва да направиш нещо по въпроса, до структурирана мярка, свързана, научно доказана с екип от специалисти, специалист по хранене, по физическа активност, ендокринолог и така нататък, с които дългосрочни резултати наистина биха могли да бъдат постигнати. Съвременните препоръки казват, че трябва да подхождаме с пациентите с затлъстяване стъпаловидно, като първата стъпка естествено е промяна в начина на живот, т.е. препоръки да променят начина си на хранене и да увеличат физическата си активност. При покачване на индекса на телесна маса над 27 с налични други придружаващи заболявания следва да обмислим лечение с медикаменти, а при индекс на телесна маса над 35 вече да обмисляме и оперативно лечение, така наречената бариатрична хирургия. И в крайна сметка, това, което аз обичам да казвам на нашите пациенти, че лечението на болестта не трябва да бъде дестинация. Тоест, килограмите, които постигнем, не са крайната цел, а крайната цел е общото благосъстояние, здравето на пациента. Тоест, това не е дестинация, това е пътуване. И спрем ли на някоя спирка, нещата се връщат там, където са били. И наскоро слушах една впечатляваща лекция на един американски професор, който се опитва да обясни всъщност защо за това заболяване е толкова сложно за лечение. И той казва, че центровете за апетита, там където е проблема при немалка брой пациенти, всъщност са бяло мозъчно вещество. Тоест неволево контролирани, не можем да ги контролираме волево, подобно на центровете за дишането. И това е и причината пациентите дългосрочно да губят мотивация и това заболяване да бъде толкова трудно за лечение. Така че вярвам, че с общи усилия ние, специалистите и вие, всички други структури, които ще се ангажират за лечението на тези пациенти, бихме могли да постигнем добри резултати, така че заболяването да бъде контролирано и добре лекувано. Благодаря ви за вниманието. Science can change the way we see the world, change how we live our lives, make us pioneers. This is the limitless adventure of what science can do. This is AstraZeneca.
Как се отървах от пърхота? Да, наистина се отървах от моя отвратителен, сърбящ и упорит пърхот. Ето колко ужасно изглеждаше скалпа ми преди. И се чувствах неудобно сред хората. Но започнах да използвам Парусан. Шампуан при пърхот с растителни екстракти, масла и фармацевтичен кофеин. След 4 седмици резултатът е видим. Парусан за него и за нея. Редуцира пърхота, успокоява сърбящият скалп.